Така. Сега с молив, пригответе си молив, задраскваме всичко, което сме ушили до момента. Сега съм си приготвила конец с ето този цвят, с този знак. Сега започваме да шием с него. Сега вкарваме иглата. Имаме да шием 2 бода нагоре. Гледаме си кое сме си ушили. И вкарваме, секунда да си направя възелчето. Ето един бот е готов. Не знам хубаво ли се вижда, защото са близки цветовете. Ето, 2 бода са ни готови. И сега задраскваме тези 2 бода, които направихме. Следващите ни 2 бода имаме ето тук. Сега вкарваме иглата ето така. Виждате ли? Така, скарваме по същия начин, както започнахме. Горната, горе вдясно и долу вляво. Ето готово. 2 ни бода са готови. Задраскваме и тях. Сега тук имаме 2 бода по единично от другата страна. Ето вкарваме тук. Видяхте? Вижда се хубаво. Не се притеснявайте, че така остава. Казах ви, че са по-тънки тъмните конци. После при пране и гладене ще се оправи. Няма да има такава разлика. Ето готово. И 2 ни бода са готови. След това можем да се върнем ето тук отдолу. Имаме ботчета. 1, 2, третото. Под второто самичко ботче. 1, 2, третия бот. Ето, 1, 2, третата дупка. Вкарваме и изкарваме не в долната, в лявата. Ето готово. Сега имаме 3 ботчета отдолу. Ето това ушихме сега. Сега имаме тук 3 ботчета. Вкарваме отдолу 1, 2, 3 ботчета. Готово. Сега тук имаме 2. Вкарваме отгоре иглата. Тези ги направихме. Сега и тук имаме 2. До тях отгоре иглата. 1, 2. Ето, готово е. Тук и това същото е готово.